светофора с мини билет прожектори, виждате лисица. Когато имате фарове, има реакция. С активно охлаждане са, с активно охлаждане, камбо система, МЦ система против смущение на електрониката, събират се във фара. Сме полирали фаровете, регулирани са на машина. Виждате концентрираната плътна линия. Ето ви дългите мини билет и отдолу 6 чипа към рефлектора допълнително. Виждате нов тъмен асфалт, как се вижда. Ядай къси, сечена линия, дълги, ген. Върховата версия на хората с километража, климатроник. Виждате за какво става въпрос. За колегите, които искат хубаво осветление, особено вече се стъмва по-рано,